Здравейте, ще ви разкажем за едно приключение в Гърция, как можете хем бюджетно, хем да си изкарате незабравимо, да си прекарате великолепен уикенд. По-добре от Слънчев бряг. Какво е на Слънчака по-добре в Гърция? Саундчек парти в тунел искаме! Много прилично се карат тук! О, и тук става за саундчек. Да видим Елиаско. После да, има 150 до първо. Това е. Автоманяци, лодки карате ли? Не. О, шит. Кате. Ало. Еми, добре съм, Кате, ти как си? Чакай. Добре, аз по-прави. Ами, заминавам за Гърция, пътувам, в момента карам колата. Че тази ли беше? Тъмно-зелена, още. Няма да е портфела. Ето. 1,90. Здравейте, with card. No, this card. Тази карта. Аха. Thank you. Да, видяхте ли? Така да е телефон да звънна на мама. Всеки момент една минута до хотела. Този. Някой очаква ли ни? Изобщо не знаем. Сега ще разберем. И ще дадем към края на влога оценка, лично от нас, за престоя и очаквайте продължение. Номер 3. Защото сме по-добри. Те ли са верно? Да. Трябва да стигнахте. Аха, вярваме на Google Maps или ще чукнем за съседите? На здравица! На синия хоризонт сме. Blue horizon? It's not here. Wow. Това ще е интересно. Blue horizon. It's here. Oh, okay. Yeah, I'm calling the number. Thank you. Oh, it's not possible to call. Right. Oh, okay. Let's see. Maybe it's here, so... No, it's not here. В момента сме в Гърция и все още не може да се настаним. Няма да ни е страх. Станяваме се. Къде са палмичките и пристанищите? Ето я тук. Да. Ние правилно бяхме тук. Да. Аз ти го изкарах. Да напиша ли, че сме пресигнали? Да. Какво ще кажеш, Иве? Тя не намери. Това са уговорки. Да, аз ви докарах не до тук. Hi. Hi. Yeah, can you give the key and the door? Whoa, nice. Oh, this is the room. За мен и брат ми е тук. Морето е тук. Бич. А тя тръгна, виж, тук има като твоето. Аз имам такова, щях да кажа и да сета да си го извадя.
Здравейте, приятели! Искаме да направим едно включване, тъй като се настанихме се в нашата стая. Тя е за 4 човека, за 2 нощувки. И искаме в момента в Booking да направим сравнение на Слънчев бряг, тъй като мислихме да отидем там. Колко ще ни излезе за 4 човека като цена? Сега нека проверим. Нека видим цените на Слънчака. Така, тук виждаме 481, тук 500, тук вече почва 1400. Не са лоши. Тук почва 1500, 1400, 1800, 1500. Горе-долу цените има окей цени, но не се знае на какво ще попаднем. Тук сме ние за около 300 евро или така наречените 600 евро. Нека погледнем на терасата сега. Това е нашата тераса само за нас. Това е нашата тераса. Това го получаваме за 12. И пише пол. Пол, пише пол. Ами да може да се наследя. I don't care. Не, спасяваме ги, те ще ги гледаме, даже ще гледам да супер. Осиновяваме котенца, това ще ни е влога. Айде, не може. Тук ще ги гледам. Нещо друго да ви сбъдна. Какво ще сбъднеш на бъдещите лоялни фенове в YouTube? Слушайте, за да се учите. Защото? Ние можем и ние знаем. И? А вие сте тъпи и ние сме. Окей. Кажете вие какви сме. Ходи да ги видиш. Нахранихме и котенцата. Много сполучлив влог. Какво ще кажете, котенца? Благодаря. Добро утро. Добро утро. Гледката е уникална, можеш да видиш. Cheers! Отиваме на плажа. И си котка с 2 малки, която нахранихме. Имаме страхотна гледка. И сега отиваме на море. Добре. Цак-цак. Ще кажеш ли нещо преди отплаването? Така, нека да поемем по синия хоризонт. Кавала плач! Дали е възможно да паднем? Тук се държиш много падане. Водата си е топла. Άμα δεν σε παίρνω μαζί. Какво търси? Here, what is fine? Because here the diving има. Какво прави иначе? Силно събира нещо. Рибари.
Всяко щастие си има цена, но пък удоволствието е безценно. Рибарче си имаме тук. Да, айди да си, виж колко е чисто морето. Как се казва този район? Кавала сме тук и всички къщи са в подножието. Забранено е хората да си имат къщи по депетата горе, обаче пък водата в сравнение с българското Черноморие е толкова чиста, забележете. Вижте водата. Вижте хора, вече минаваме сигурно от 3-4 град и няма големи хотели. А в Слънчев бряг се пукат от големи хотели, е фрашкано с туристи, които искат просто да пият. Тук искат спокойствие. Даже има църква. А в Слънчев бряг мисля, че е в окаяно състояние църквата, ако изобщо има такава. Капка на крос. Много яко. Хора, за първи път усещам толкова много интересно да пада котвата. Сега само на големи кораби сме се возили, но такава малка, Сега ще скачаме типична семейна лодка е много ясно да се усеща още по-готино. Is no too much. Да, бе, скачаме. Верно? Да, бе, кой ще ни... О! Okay. Трябва да... Аз много. Аз мога. Не много. Не много. Ти с очилата ли бе? Луда. Crazy. Yep. I cannot swim that much. Ей така. Ти си. Не мога да плувам толкова. Ама, ти ще се хванеш за това, бе. Не можеш. Не много, да. Ей, тук ще се хванеш. Ти ма и там ще се He cannot swim. She. Hello, go there. I don't know. I'm a bit scared. Ей, приключенец, хайде. Хайде, Ваше едно някакво. Искам Ивана без Ивана да дойде тук. If you go down, I come. I think Страш. Еми не ме боли, просто нещо съм съдрала. Случва се. It happens. Я дай. this is no. Капитана да си вземе. Open that. Bravo. Кавала. Неутро. Go to Kavala. Кавала. Oh yeah. Ти се слиза, май! Не. В България газ. Я виски драйвера. Искам да кажа, че най-хубавото, когато си в добри ръце, именно шофьорката, моля да поздравим. Но нещо важно, което научихме, трябва да сме 200 метра от брега, да. Какво искаш да кажеш? Че има доста зали, цветно-зеле пламъци, голям сталагмит. Доста зали са.
Предполагам, че те ще обясняват, така че ще можем да ги държим в течение какво се случва. Stalactites and stalagmites were formed 3 million years ago. 200 years very slow for the formation of Ето да видиш сели каджики. Оле! Yeah, the engine, that type. Oh my god! Oh, many works. Цък, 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 цък. Много готино са го казали, че е изкуство това да искаш да съживиш отново конкретен модел кола. This is hobby, your hobby. Γκρίς Μπούργας. И за това се спряхме да видим твоето хоби. Εγώ κάνω ανακατασκευές και ασχολούμαι με τα retro classic και δίνω δουλειά στη Γερμανία. Се занимавам с ретро класика и давам работни места в Германия. О, перфекто! Αυτό το Jaguar Тези автомобили, които съм правил досега, са около 48 броя в Германия, така че сега започвам да правя останалите от останалите, така че всеки, който иска нещо, което правя за възстановяването на клиентите, така че ако искате нещо на ваше разположение. Все старите са яки. Нещо да кажеш? Ами това са старите JDM-ки, селиките. Те са много готини и са редки и не се виждат всеки ден, особено тия. Те са по-старички. Мисля, че са от 60-те, 70-те, ще ви излъжа. Тази кола. Това е Hyundai Sonata. Hyundai Sonata. retro classic. Ретро. Go Toyota Machine Malta. Malta. И Малта месик. Малта. За месик е ходил до Малта. Malta. На трупче се кара за сега. Какво ще рече на трупче тези хора, които не те разбират? Това означава още не си си монтирал седалките и за да дадеш газ да преместиш, слагаш едно трупче просто. That's a great finalization for our YouTube channel.